Господин Лазаров, в зала тече един интересен дебат, свързан с митата, за които каза президента на щатите Доналд Тръмп. Какви мнения се чуха до момента и какво е вашето виждане? Имаше доста интересен дебат в зала. В интерес на истината, Тръмп въведе първите вече мита, които са за стоманата и за алуминия, но това не е изненада. Той още предния път, като беше президент, ги беше въвел тези мита. После при Байден бяха суспендирани. Тази търговия обаче за Европа през последните години върви в намаляващ аспект, тъй като конкуренцията от други източници, като Китай и като други държави от третия свят, така да се каже, са доста по-евтини и там е сериозният проблем на Съединените щати. Той е стратегически проблем за Съединените щати, защото трябва да си решат сигурността. Не могат да нямат свое производство на стомана и свое производство на алумини, което да гарантират сигурността на доставките. Изразиха се мнение, че Съединените щати е най-големия партньор на Европа. Същевременно администрацията на Тръмп внася голяма несигурност в отношенията не само с Европа, с по-голяма част от партньорите на Съединените щати, тъй като поставя на едни чисто бизнес основи отношенията между държавите, а те не могат да бъдат само на бизнес основа. Величието на Америка до сега се гради на това, че гарантира сигурността на неговите съюзници. В момента, в който администрацията на Тръмп спре да гарантира сигурността, било икономическа, военна или каквато и да е друга, и има съмнение, това е все едно да имате застраховка на една лека кола и да не сте сигурен, че когато ви се случи събитие, застрахователът ще ви плати полицата. Така че това е много важно да се знае, че той е двустранен аспект. Те първа предстоят доста разговори. Общото мнение е, че трябва да има нормален подход със Съединените щати, да се изчака да се види какво е, да се преговаря, но същевременно Европа трябва да е готова за своите действия и сама да си решава проблемите, ако се наложи. Няколко са аспектите, които са много важни за Европа. Едно е предстоящия договор, който предстои да бъде финализиран с Меркосур. Това са държавите от Южна Америка. Споразумението за свободна търговия, което е също с Мексико, което е в много напреднала фаза, с Япония, с Индия, с Индонезия също се готви споразумение. Разширяването на тези споразумения за свободна търговия между Европа и тези всичките партньори, както и с много други, в които върви в ход в момента подготовка, ще компенсира отчасти загубата на евентуални позиции на северноамериканския пазар. В зала по време на дебата се чуха по-крайни решения, изобщо спиране с работата с щатите. Вие какви са вашите... Крайната левица и крайната десница винаги използват тези дебати, за да си направят реклама пред своите фенове, симпатизанти и избиратели. Аз не съм от привърженик на това нещо. Не съм фен на Тръмп, не ме разбирайте. Не за друго. Има много правилни решения, които той взе първите дни на администрацията, но има и много фриволни решения, които направи, като преименуването на Мексиканския залив, и няколко други такива фойерверки, които хвърли политически и геополитически фойерверки, които ги наблюдаваме, така че той е една комплексна личност. Ще минат тези 4 години. Част от тези промени са важни, които той наложи. Не случайно много голямо количество хора гласуваха в Съединените щати за него, защото беше натрупано много голямо напрежение в обществото и в Съединените щати, и в Европа, с серия от грешки, които и ние правиме, като зелената сделка, която не е лоша сама по себе си като замисъл, но като реализация е нещо, което е вредно и грешно направено и трябва да се коригира. Ние тепърва виждаме дефектите, които са. В Европа обаче от 3 години има война. Тя е на прага на Европейския съюз. Навършват се февруари месец. 3 години. Какви трябва да бъдат стъпките, освен че твърдо заставаме зад Украйна? Всички видяхме, че спирането за един ден на войната е нещо, което е невъзможно. Това беше от самото начало ясно. Аз лично имам едно категорично мнение не като политическа фигура, а като анализатор по-скоро, познавач на международните отношения и в Европа, и в света. Няма начин да се стигне до някакво сравнително мирно решение, ако не се приложи така наречения корейски вариант, който аз го казвам. Това означава спира се там, докъдето е в момента конфликта, казва се спиране на огъня или без да се нарича примирие дори,
Оттам нататък започват преговорите, оттам нататък започва дипломацията. Това може да трае 2 години, 15 години, 55 години. Но на този етап най-важното нещо е да се спре войната, т.е. месомелачката. Защото виждаме, че и двете страни нямат хора за водене на война. Всички имат играчки, дронове, друга железария, всякаква. Но на практика това, което е най-важното за водене на една война, са хората. А нито Русия може да си позволи по-сериозна мобилизация. Не случайно ползват корейци или всякакви други варианти за попълване на техните живи сили, а в Украйна също се изчерпват хората, които биха били готови да отидат на фронта. И не случайно наблюдаваме в Западна Европа такова количество и руснаци и украинци, които мирно съжителстват. Тук може да ги видите и в Страсбург дори. Благодаря.